Андрей Атанасов. Шанс сега за изстрелка вратата на Локомотив София. Топката ще бъде във вратата на Софийския клуб. Това попадение обаче ще бъде отменено. Георги Степ. Сега Васил Димитров. Отново Васил Димитров получава шанс за изстрел, който обаче е неточен. След като видяхме хубаво положение пред вратата на Локомотивци, ето и отговорът на Софийския тим. Добра комбинация между Богомил Христов и Васил Димитров завърши с изстрел на последния. А ние пък сега виждаме повторение на ситуацията от преди малко. Абсолютно. Тук отпадат каквито и да било съмнения. Тази топка и сега пространство пред Стефанов. Продължава Теодор Стефанов да владее. Опитва изстрел. Право обаче в ръцете на Емил Петров. Ето отново повторение. Естественият очевидно да опитват подобни. Не, топката някак си стигна до него съотборник. Сега Даниел Пеев ще центрира. Хубаво отиграване на Даниел Пеев. Изстрел там се получи. Топката ми е безобидна ситуация. Локомотивци стигнаха до интересно положение пред вратата на Левски. Подхлъзна се там бранител на домакините. А Дани Пеев тук показа много хубав поглед върху играта. Богомил Христов добре се измъкна там от футболист на Левски. Има шанс да подава. Изстрел сега. Спасяване на Петър Денчев. Много добре. Отново организирана атака за Локомотив. И отново Димитър Георгиев бе човека, който завърши атаката на Локомотивци с изстрел. За неговата изява. Сега пък технично отиграване на футболистите на домакините. Шанс за Левски Карло. Изстрел. 1-0. Ето тази атака на домакините. Ето техничното отиграване на Андрей Атанасов, след което Теодор Стефанов намери Павлов, който преодоля. Ето преди малко гледаме внимателно. О, да. Струваме се тук в момента на подаването на Андрей Атанасов към Георги Стефанов. Има засада. Ето тук при вторият пас вече към Цветан Павлов за засада. Струваме се не може да говори, но в първата ситуация има такава. Ето гледаме внимателно ситуацията. Много добре успя да се пласира тук Димитър Георгиев. А под топката остана Стефан Учиков от тимата домакините и не успя да противодейства на Димитърката за домакините, когато това нещо се извършва във въздуха. Сега пък тежък удар между футболисти на Левски Карлово и Локомотив София. Ето гледаме отново тази ситуация. Много неприятно. Се сблъскаха двамата футболисти. Човека, който ще взема място на Петър Петров. Футболиста с номер 3 на гърба си вече е край тъчинията. И при следващият шанс ще се появи в игра. Тук пък обаче има дуспа за Левски Карлово. Бързо бе заобграден. Гледаме ситуацията внимателно. Борис Бисеров спечели високата топка. Ето тук дойде ситуацията. Цветан Павлов бе замесен отново в това положение. Чува се сега Георги Стефанов. Изстрел. 2-1 за Левски Карлово. 3 минути. Ето изпълнението на Стефанов безапелационно в центъра на вратата. Избра да се хвърли в левия цигъл Емил Петров. И хладнокръвно. Със сигурност гостите ще трябва да погледнат по-смело към вратата на Левски Карлово, ако искат да се разпишат. Сега шанс за Владислав Мис. Каква засада, много навреме тръгна Владислав Мисек, страхотно бе и подаването към него. Свършващият изстрел обаче на полузащитникът на Локомотивци е неточен. И така още на старта на второто по време пред Локомотив София имаше изключително добра възможност да бъде неговото подаване. Успя там играч на Локомотив да играе с глава Димитър Георгиев. Сега пък сблъсък там в наказателното поле на футболисти на Локомотив и Левски Карлово. Емил Виячки е човекът от Солнечните железничари, който се държи за главата. Иначе тук Петър Денчев успя да играе с топката. Много чиста игра на стражът. Но обаче няма как да пренебрегнем факта, че Димитър Георгиев игра с глава опасно и тук определено топката виташе във вратата на Петър Денчев, ако не бе тази намеса от страна на Атанас.
продължават обаче домакините да действат предни позиции. Изключително изпълнение сега именно на Цвета. Това изпълнение се бе получило. И топката се бе озовала във вратата на Емил Петров, а иначе разбира се. След това Манов работи в Банско. А през лятото той бе поставен начело в атлет. Имат от Левски Карло. Забрежете пък. Ето Даниел Пеев, начина по който центрира Георгиев. Абсолютна грешка в отбраната на Левски Карлова. Абсолютно непокрит бе оставен Димитър Георгиев. Забрежете, имаше цялото време на света да се спре топката, да се обърне, да погледне къде е вратата на Петър Денчев. И на практика с завършващият си изстрел да го направи абсолютно безпомощен. И сега локомотивци са на ход. Даниел Пеев. Хубаво видя Даниел Пеев включването на Калян Ангелов. Шанс за Ангелов. Той подава към Димитър Георгиев. Хетрик за Георгиев. На своите съотборници. Ето атаката на локомотивци. Страхотно бе отиграването. Ето го момента, в който Калян Ангелов хубаво намери Димитър Георгиев. И от тази позиция деветката на локомотив трудно. Сега пък грешка на стражът на локомотивци. Истрел последва веднага към неговата врата. Намеса от Петров и ъгъл в удара за Левски Карлово. Ето го този момент, в който стражът на локомотивци сбърка веднага, без да се бави. Теодор Стефанов опита. Обаче домакините имат шанс след ъгъл в удара за неприятности. Който не успя да стигне до това подаване от свой съотборник. Имаше игра с глава там в наказателното поле преди. Димитър Георгиев успя да стигне от топката. Калян Ангелов бе един от основните футболисти на Локомотив София в изминалият сезон в окръжна група. Сега пък Димитър Георгиев тук изпревари Петър Денчев и стигна до тази топка. Ето е тази ситуация. Настоятелността тук свърши добра работа за Даниел Пеев. Сега шанс за Андрея Танасов и стрел, спасяване на Емил Петров. За участие в Б група. Само след малко, уважаеми зрители, колегата Илян Енев ще събере най-интересните мнения за вас след края на този сблъсък. Иначе отново ви припомням как се разви срещата в 22-та минута. Цветан Павлов